трайни тенденции на намаляване на площите с тютюн на територията на Европа. Между 10 и 30% по-малко са посевите в Италия, Полша, Испания и Гърция. Най-голям е спадът в Унгария с 60%. У нас намалението е с 30%. Каква е ситуацията в Шуменско? За община Венец му кажа, че са около 3000 производители. За община Хитрино там по-малко. Там са около 1000 тютюнопроизводители. Значи 2016 различно доста намаля. Мога да кажа, че с 30% сравнение с попредните години намаля доста. Повечето взеха вече да замнат по чужбини. Просто го оставят земеделието.